Здравейте! Ден едно на Univenture е почти към своят край. Аз съм излезъл тук на терасата на Paradise Mall с Мана, която косплейва герой от едно от най-известните анимета в момента, Shingeki no Kyojin, Атаката на Титана. Здравей, Мана! Здравей! Ти косплейваш Revive всъщност. Кажи, какво ти хареса в Shingeki no Kyojin толкова много и какво харесваш конкретно в този герой? Значи, това определено е едно от най-добрите анимета в момента. Най-доброто ново аниме, което съм гледала от много време насам. Анимацията, качеството е абсолютно невероятно. Самия плот е добър, но той не е това, което прави анимето толкова велико. А по-скоро самия екзекюшън на всичко. Саундтрака, героите, напрежението, всичко. Просто екзекюшън на това аниме е невероятен. Относно Revive, той е за мен лично най-интересният образ в анимето до сега. Аз не следя мангата, защото не искам да се спойвам анимето. Той е интересен с това, че той е най-силният войн на човечеството в момента. И съответно той има ужасно много тегло на раменете си, защото той трябва да бъде достоен за името си, трябва да бъде водач на всички. И всички вярват в него и смятат, че той е едва ли не абсолютен, може да победи всеки титан. Обаче той всъщност е себе като просто един човек, дребен. И е дребен, нали? Да. Той е много дребен. Най-интересният момент в анимето, без съмнение, беше епизод номер 4 или 5, когато главният герой го изядоха. Сега кажи и лично шокирай се, като го видя това нещо. Ами аз от една страна се изненадах се доста, защото не очаквам наистина да го изядат, но от друга страна аз още преди да гледам анимето бях чела това за него и знаех, че той всъщност има силата да се превръща в титан и просто си мисля, че това е момент, в който ще му се отключи силата, тъй като това е near death experience за героя, но не очаквах наистина да умре. Сега разкажи малко повече за самият косплей, който си направила. Ти си направила самият гир на хората, които използват, за да се бият срещу титани. Труден ли беше този косплей? Ами той не беше толкова труден като сложност на изработка. Това, което беше трудно, е да го докарам да изглежда автентично, да го докарам да изглежда наистина метален, здрав, минал през битки. Затова тук правихме малко ръжда, някакви петна, прочие. И това беше интересната част в самото правене. Направих версията от мангата, всъщност, защото за анимето те редизайнаха гиера. Най-забавната част е, че всъщност острието е пистолет от Джумбо, а пък това е спирачка от колело и аз просто ги слепих заедно с разни други парчети от разни неща. Това е летва от дограма всъщност. Така че това беше интересно, защото можах да употребя всякакви вектории, които държах нас много дълго време. Ти вече имаш доста опит в косплея, успяваш чрез подръчни материали да направиш такива доста сложно изглеждащи неща. Ами да, когато човек придобие опит, вече почва да гледа нещата по друг начин, да вижда разни предмети от ежедневието като потенциален материал и когато види нещо, което трябва да бъде изработено, веднага те изплува в главата му и той им да знае как да ги направи. И накрая искам да те попитам какво мислиш за първия ден на Univenture 2013. Честно казано, мисля, че това се очертава да е може би най-добрият Univenture до сега. Мястото е чудесно, защото в мол е, което значи, че имаме достъп до храна, имаме достъп до магазини, наоколо е всичко и мястото е огромно, има място за всичко, има много хора и мисля, че програмата е доста добра тази година. Ти утре смяташ да участваш в косплея, нали? Какво може да очакваме от теб? Ами, утре ще съм с друг костюм. Всъщност ще косплей на Йошио Араширо от мангата Адекан. Тя не е много известна манга, обаче е с много красив character дизайн. И костюмът ми ще е по-добър от този, който съм днес. Благодаря ти за това интервю и аз с нетърпение ще чакам твоят косплей утре. Благодаря ти.